Здравейте на всички! Днес ще направя една много страшна класация, която ще видим много страшни същества и духове или много мистериозни неща, уловени на камера. Добре, дайте по един страшен палец, ударете много страшно бутона за абониране и да споделите видеото. Нека да започваме. Виждаме двама приятели, които се разхождат през нощта в гората сами и виждате ето това. Вижда се бяла фигура на жена, която седи там, която е замръзнала и не мърда. Виждаме как жената им помахва много страховито и те не се оплашат толкова много. Двамата приятели не се оплашат толкова много от нея. Това е малко странно, няма са смели. Но между другото забелязахте ли, че тя им помаха? Можете да върнете видеото и да го видите, защото сте го видяли. Добре, нека продължим. Виждаме на една камера, че прозорецът е отворен и през него влиза една много зловеща фигура. Тя се опитва да влезе и успява като цяло. Тя като си показва главата, гледа точно към камерата и влиза с много зловеща походка. Като тя се изправя, се оплашва от нещо и решава да излезе от стаята, но къде отива, никога няма да разберем. Следващото видео, което ще видим, е доста странно и така уплашващо. Виждаме една майка, която снима детето си как похапва сладко и я пита сигурно вкусно ли е яденото. Тя отговаря да, но помахва на някой и казва нещо. Майката решава да се обърне, като се обръща не вижда нищо. Когато детето отново помахва или посочва и майката като се обръща вижда ето това. През цялото време детенцето е помахало на починалия си чичо. Следващото видео, което ще видим, е доста интересно и ще се зачудите. Не е чак толкова страшно. Тук виждаме един футболист, който изпълнява фаул. Когато топката се озовава в ръцете на вратаря, се случва нещо много странно. Вижте. Вратаря хваща топката, но тя някак си се изстрелва също. Следващото видео е изключително страшно. И хора с слаби сърца не е добре да го гледат. Виждаме двама приятели, които си карат колата по улица и виждат ето това същество. Цялото все едно е обляно в кръв и ходи назад. И накрая залита и отива в храстите. Но това е много странно. Погледнете. Какво е? Никой не знае. Приятелите сигурно са се оплашили доста. Бяхме ние на тяхно място. Какво ли щяхме да правим? Хора, следващото видео е най-страшното май от тази класация, така че моля ви се по-страхливите да не го гледат, защото после аз ще съм виновен. И така че вие си преценявайте. И добре, приятно гледане за следващото видео. Виждаме приятелки, които се разхождат в една изоставена празна пещера и виждат ето това.
Това е някакво същество, което гризе главата на някаква умряла жена. Това е изключително странно. Трябва съществото силно ви е побягнало. Когато те избягват, се срещат отново с него и погледнете то на какво прилича. Какво е? Истинско ли е? Не е ли истинско? Никой не знае. Оставя на вас да прецените. Това е тая гнусотия. Може би някой от вас няма да спят тая нощ. Добре, следващото видео, което ще видим е доста объркващо и страховито. Приятно гледане. На това видео виждаме приятели, които се разхождат през нощта в гробищата и виждат някакво същество, което е на колене и стои на едно място. Те не искат да го приближат. Но това, което ги е накарало да побягнат, е неговия звук. Накрая, когато избягват, се срещат отново с него и гледат как си отива. Какво е отново? Оставам на вас да прецените. Какво беше това? Никой не знае. Добре, нека видим следващото, което искам да кажа, че е много страшно и то. Значи е малко не е страшно от това там миналото. По-миналото. Нека го видим. На това видео виждаме човек, който си кара по улицата и вижда ето това. Това прилича малко на монахинята. Това е филм от ужасите. Но какво е, никога няма да знаем. На този видеоклип виждаме човек и жената, която снима. Виждат едно същество, което е стикмен. Те се опитват да го привлекат, като свиркат. Когато ги подгонва, те заключват вратата. И няма как да влезе Скинволкър. Когато се сещат, че трябва да заключат и мазето, те решават да отидат да видят какво става. И когато гледат какво става, чуват го това същество и веднага затварят вратата. И заключват, разбира се. На този видеоклип виждаме една жена, която сама в апартамента си и се случва нещо много странно в кухнята. Премигва планти и това се означава, че има паранормални неща в нея. Когато тя решава да влезе, вижда, че много шкафчета са отворени. Се оправя светлината. Тя решава да излезе. Вижда нещо. Лампата на кухнята изгасва. Когато изгасва, се появява нещо много страшно. Вижда се малко нещо черно. Хора, следващото видео сигурно е толкова страшно за вас, колкото и това, което го видяхте вече с това същество. Така че, пак ви казвам, приятно гледане. Тук виждаме човек, който снима под масата и с камерата си уловява ето това. Някакво високо същество се оглежда и то тряска силно вратата накрая. И странното е, обръща кръста и го сваля на земята. И това е доста опасно. Когато човек се оглежда, вижда съществото как го наблюдава и влиза при него и го атакува. Това беше днешната класация. Надявам се да ви е харесала и така можете да харесате видеото, да се абонирате и да споделите видеото. Това беше всичко от мен.
Чао!